А с днешното видео ще играем 99 нощи в гората. Ако ви харесва тази поредица, абонирайте се и оставете по един лайк за още такива видеа и нека да цъкаме играта. Ето цъкаме. 99 нощи. Нека да оцеляваме. Айде. Аз съм оцелял само 10 дни. Дано да си подобрим това видео рекорда. Корна, нека да си го подобрим, хора. Айде да отиваме. Айде да не играем са. Не, чакай да си. Айде. С 3 човека да бъдем. Айде, лате. Обявете, просто се пускам само готово. Ай, се пускаме. Айде готово. Трябва да оцелем 99 дена. Но аз със сигурно няма да оцеля 90. Айде да си взимаме брадвата. Опа, това е сакани. Аз вземаме да чупиме дървенца. Добре, сега сака. Заредим огъна. Окей. Бе, да чупим още дървета. За вечерта трябва да убием зайци, да вземем месото им, да го печем на огъня. Окей. Опа. Чакай, че аз наредох на го. Айде. На 2 макса няма огъна, на макс на 100%. Добре, нека да не се занимаваме с това сега. Нека да отиваме да чупим дърва. Той всеки ден в тази игра има по 1 милион и няколко човека, бе. Тя е много известна стана. И също тази история, доколкото знам, е базирана на истинска. Няма такова, няма Елен. Той Еленко няма там, ама 40 дни са оцеляли ни деца. Ама няма някакъв страшен ден, който да преседа. Защото такива не съществуват. Та ясно. Аз събираме дървенцата. Сега ще ги дадем в машината. Айде. Само да си крафнем само една карта. Нека да си крафнем картата. Айде, готово, вече имаме карта. Преди да е стана нужда да цепим още дърва. Еме машината. Той има. Остана нощ. Трябва да вземем един морков. Ита. Добре. Много спокойно. Първи ден. Много добре. И за първи ден толкова. Чакай. Аз. Да цепим дървета се.
Ето кое е Ленчето. Ела ми, Ленче! Как си? Добре ли си? Добре ли си, Ленче? Ейко, как си отваря устата? Айде нападай, ма какво стоиш? Толкова ли си тъп, бе? Няма се занимавам с него, аз си отсилвам да цепа дървента. Добре, имам и хънгър за сега. Утре трябва да съберем от зайците бъни фуд, да си крафна един гудсак. Не бе, що ги дадох на машината. Аре бе, този ден няма ли да свършва вече, бе? Айде, ден втори вече. Изгря слънцето. Айде, ден втори, Това видео оцелях. Да оцелем, бе. Ето коселенина. Само той иска бънифуд. От зайците да вземе бънифуд. Някои зайци не дават бънифуд. Да си крафтим гудсак. Вместо да носим 5 неща, да може да... Айде бе, заек, няма да те гоня, бе. Абе, аз си пускам спринта. Нищо, че ми хабиха. И нямаш. Ама поне 2 пържолки ми дайче. Айде бе. Ами да се учу. Сега ще видим за бънифуд. Айде, бързо. Миша хапна. Айди на вечерата. Да ядем. Приятел, че искаш бънифуд. Нека да очуваме да бием зайци. Давай. Yes, бънифуд. Айде, селянин. Сега да си крафна гудсака. Айде. Вече има гудсак, 15 неща. Вече мога. Това е доста добро. Да ви кажа, че само това е кратко оцеляване. До сега не мога. Ако искате част 2, може някой ден да направим част 2. Ще се постаря другата да е по-дълга. Защото и сега спирам. Другата ще бъде по-дълга, обещаваме. Мога да направим част 2. Идва да. Кога стана вечер? Айде, ако може до трети ден да оцелеем и това ще. Мале, вълка е много гладен. Ужас. Няма какво да гледаме първо. И да, хора, вече ми свършва времето и искам да ви кажа едно нещо. Другата част може да има втора част и може да е по-дълга. И абонирайте се, оставете по един лайк за още такива видеа и чао! До скоро!